таска. Не, ама може да си купя премиум акаунт. Ако купиш Майнкрафта ще е хубаво. Тук може да сложиш скин. Не знам. Аз в момента... Не съм. Аз в момента съм с скин, ама Не се вижда. той не е купен мой и заради това не е сложен. На тази вечер не ми действа. На мене моя скин действа само на... такова. Мой действа на всички версии освен 1.7.9. И моя. Вижте 1.8... Да бе, на мене на 1.0.0 ми действа. Свърши ми TNT-то. Явно това, което искал да направиш, няма достатъчно TNT за него. Чакай, сега ще го направя. Да ти давам ли TNT? Не, само ме служи тук като покрив, не знаеш. Само на върха, точно като връх. Ето. Я чакай. Чакай малко. Щупи сега ето и TNT, дет го сложих. Е там. Паля! Чай да се махна флая. Да се наям за последно. Интересен ми е обрата. Изглежда интересен. Ох, не мога да... Замъка, който направи. И чакай малко. Дай ми някакво блокче, няма значение какво. Само да не е TNT. Дай ми камък. Experience Stone. Дай го. Не го падне там някъде, виждаш го. Не го знам къде. Не в мене. Да бе, виждам ги с ръката ти. Кой виждаш? Тъп. Механизъм. Къде си? Тъй. Забравя ли за това? Да. Опа. Щупил ми блокче пак. Чакай. Чакай да вляза. Да. Вау. Я да се махна флая. С Богом! Rest in peace! Написал се Блел от... Чакай да се телепортна до тебе да видя какво стана. Какви са последиците. Даже ми е много интересно, като слушам музиката, какво ли ще чувам. Нали сега прекъсваме малко реакция. Вау. Само това ще кажа. Сега съм, вече... Ето това. И добре, това е края на този епизод. Видяхте малко Adventure Map и накрая с много фън. Очаквайте... Не ще направиш другия, ще започва да става малко фондо. И това е от мен, Жечо или Бъбата. Няма значение. Очаквайте скоро да снимаме на Jump Map. Ари Бък.